село Новоселене. Поздравителен адрес. Уважаеми колеги, приемете най-сърдечни поздрави от настоятелството и колектива при Народно читалище Васил Левски 1920, село Блажиево, по случай 90 годишни юбилей на вашето читалище. Юбилей, достоен за уважение и преклонение пред духовната сила на вас и на вашите предшественици, помогнали да съхраните до днес традициите и живота на едно културно огнище в село Новоселяне. Честит празник и за много ялета!
Ženi me stara me malo, želim da oda. Ženi me stara me malo, želim da oda. Чиката губав до момента не растури. Ја погледни во мене место, доле още колко много сватове пристигат, за тек моме дарове то не ти стигат, а па за свирчите моме и лафта не става. Дарувај невесто, дарувај моме, дарувај и да се срамува. Нека ти честито, Бука!
каже сърцето му добро, да се извие кръшно българско хоро. Yeah.